Това е една от най-луксозните луни на марката Витак, като моделът е гипсова отливка. Предлага се в няколко цвята, които ще покажем в края на видеото, като има варианти с няколко цвята на самия ринг отпред. Сега ще ви покажем луничката корпус с поставена крушка на нея. Луничката се закача посредством тези щипки. Изпълнението е доста солидно. Така изглежда луничката на Витак с поставена 4,5 вата Витак GO10 крушка. Сега ще ви покажем различни разцветки на този модел лунички.